танци. Чакане му е майката. А баща му кой е? Ко? Нищо, ще изчакам. Майко, искам много да внимаваш с монтажа на това видео на Крале. Много всеки път се правиш видеята, вкарваш някакви кадри, дето не трябва да ги има. Добре, ме разбрах, ма какво толкова има? Ти да не снимаш сама. Няма не снимам. В този алигатор. Това снима ли? Снимаш ли, ма? Да! Здравейте и добре дошли в най-новия ми влог. Днеска ще ви покажа как да влезете във форма за лятото само за 24 часа. Първото нещо, което трябва да направите... Майко, чакай малко, чакай, че ми причарня. Чакай, че ми падна кръвното ма, чакай да погледнем. Какво ти стана, ма? Чакай, кръвното ма! Как така, ма? Майко, дай ми нещо да стигна кръвното ма, бързо. Чакай! В TikTok ли? Това е, ма! Али аз със сол да ти тигне малко кръвното, ма! Аз да не съм крава, че да пия мляко, ма! Не да снимаш там друг! Ти нормално ли си, ма? Искаш да умра ли, ма? То ще умираш, ма! Майко, много добре знаеш, че от лактозата на млякото ми са подолу корема. Разкарай го това реално тук преди да се превъртяла. Бе, кой искаш да ти дам, ма? Ей, там в чантата има едно шоколадче за такива спешни случаи. Дай ми го веднага. Той ли, ма? Да. Ето. Бързо е! Здравейте, приятели! Сега сигурно се чуете защо съм в басейна. Защо сега плувам 200 метра спринт. Искам да го направя. О, колко съм изморена вече. Движението е най-добрият начин да свалите излишни килограми. Другият начин е майко не мога. Какво пак стана, ма? Тъпото слънце ма измуга от всякъде, ма нямам никаква енергия да говоря. Дай ми оттам от това чантичката с плажното масло и другите работи. Чантичката ти е върху тебе, ма! Ей, къде не ли Ма виждаш? никакъв чантичка, ма тъс ми е за друго, ма. Нека се замисля, тя и тъж ще свърши работа. Чакай. Майко. Майко,